Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Моята молитва срещу коронавируса и за правото на живот. Коментар на Илияна Беновска. Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 26 юли 2020 година. Днес ще питам, господа Борисов и Доган, на война като на война ли или две глави мислят по-добре от една? Когато премиерът Бойко Борисов съобщи смяната на министрите Горанов, Младенов, Караниколов и Ангелкова, го запитах, как ще си урегулирате отношенията с ДПС? И вашата мисия как ще се промени? С какво ще я дообогатите? Как ще си урегулирате отношенията с ДПС, господин Борисов? Моля? Как ще си урегулирате отношенията с ДПС? Първи въпрос. Всяка партия, коалиция отговаря за себе си. Ние отговаряме за нас, за нашата програма. Имаме разписан договор, така че действаме по него. Имаше въпроси, на които самите ние си задавахме помежду си и трябваше да отговорим. А вашата мисия как ще се промени като министър-председател? С какво ще я дообогатите? Като министър-председател, с какво? Аз съм казал много добре. След мандата аз отивам да си ръководя партията, да си укрепваме структурите, защото сега всички я ръфат отстрани, тъй като ние на 100% сме ангажирани с правителството. И се допускат грешки в самата партия, самия контрол в партията е занижен, защото всички, как да ги нареча, уважавани от партията хора или тези, които мнението им тежи, са ангажирани с или министерства, или кметства, или са депутати. Така че това е, което мога да кажа към момента. Влизането в Банковия съюз е един изключителен успех на финансите. Влизането в чекалнията също така. Договорените пари при 60, защото чух много коментари. Договорените пари в Брюксел са пари, които при 60 и колко милиарда по-малък бюджет на Европейския съюз. И България не само, че си ги е запазила, но за две от ключовите места из останалите райони, там също чух коментари, но те се изчисляват по една формула, където ние дори не попадаме в тях. А в същото време се дадоха като знак от Европейския съюз близо половин милиард лева за най-изостаналите райони. Близо половин милиард лева се даваха за опазване на външната ни граница. Така че убеден съм, че друг не може да ги постигне тези неща. Убеден съм. Попитах Бойко Борисов за ДПС, защото той обяви, че сменя трима министри на ДПС, разпореди отнемането на студения резерв, разбирай милиони, от ТЕЦ Варна, свързан с Доган, и Върховната административна прокуратура разпореди проверка на Кея и сградите в парк Росенец, отново свързван с Доган. Попитах Борисов и за мисията му, защото всички помним думите му от изборите през 2009 година. Само подкрепени от Доган са станали премиери. Партии са управлявали само в коалиция с него. За пръв път шансът Доган да не е във властта сме ние. Ще напомня на Борисов още и, че Доган избира и президенти. Георги Първанов два мандата и Румен Радев за сега един мандат. Във война ли влизате, господа Борисов и Доган? Не забравяйте, господин Борисов, че наоколо пърхат, макар и с проскубани крилца, Нинова и Радев. И Доган ги вижда и без очила. Или следвате, господин Борисов, максимата? Бог помага на този, който си помага сам. Ще видим. Това, което се подразбира, става още по-ясно, когато се каже. Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.